А колко сте като, колко са като хора? Бургас, колко служители, как се чистите хора? Ами, аз по Бургас, това е цялата област, така? Да, Бургас, колко са. Искаме хора и пари. Трябват не може би около 200 човека по разчети на синдиката, за да, в национален мащаб говоря, за да може да бъде поета новата дейност. И беше направен анализ на необходимостта от финансов ресурс, който възлиза според нас на около 10 милиона. Това, което надзорният съвет реши без контакти с нас, е 100 души и 4 милиона за тези нови дейности и за. Да, всъщност те само за тези нови дейности. Няма предвидени пари за хората, които работят тук. Аз, ако ме запитате колко е размер на средната работна заплата в системата на НЗОК, мога да ви кажа веднага. Да питаме, ма казвате. 2400 лева. А сега питате ме колко тези хора, които са зад мен, се доближават до това ниво. Нито един. Нито един от тези хора, които виждат тук, няма заплата 2000 лева. Говоря за основна заплата. Тъжна съм, защото съм майка на 3 деца и заплатата ми не е достатъчна. Едното ми дете е с образователни потребности. Пътувам 20 км. А колко ви е заплатата? Три циферна сума. Колко, извинявайте? Три циферна сума, вземам чисто. Не искате да кажете на нещата. Тоест под 1000 лева взимате? Да. А колко според вас трябва да бъде? Ми не знам, може би 4 цифрена